Днес Автокъща ПЦ предлага на вашето внимание BMW X3 2.5 бензин, 218 конски сили. Автомобилът е внос от Швейцария. Перфектно техническо състояние, отлична работа на мотора, никакви ръжди, никакви шумове. Перфектен автомобил. 237 000 км с абсолютно пълна сериозна история до момента. Видео на мотора. Мотора работи чудесно. Няма никакви странични шумове, няма нищо. Батерията държи, акумулатор всичко пали редовно. Автомобилът преди има Parktronic с автоматична скорост на такива. Гумите са летни на около 70%, дисковите са съвсем нови. Сменени са. От лявата страна няма никакви забележки, не се виждат да има. Абсолютно никакви. Задните гуми са също, те са може би на около 50%. Предните са по-хубави от задните. Отзади също има Parktronic. Так е работил двигателя. Салона вътре е супер запазен, кожен салон. Няма нищо шито, няма претапицирано, правено, няма нищо. По тавана няма разлепено. Навигация, мултиволан, темпомат, 237 000 км, два ключа. Отзаде салона също е абсолютно запазен. На задния калник има една точка лека чукната от нещо, което не е нарушена боята и може да се оправи. Има кора по багажника, която е запазила, акумулатор Bosch, оборудвана. Отзаде също е с Parktronic. От дясната страна на вратата има една много лека малка дръскотинка. Други забележки не се виждат никакви. Автомобилът е много подходящ да се слага газ. Има изключително нисък разход на гориво. Това му е сервизната книжка. – 217 500 км, последно е обслужен. Автомобилът е чудесен и се заслужава да се види, работи отлично. Автосалон ПЦ, ежеседмичен внос на автомобили от Европа. Всички автомобили са подбрани, прегледани, разполагаме със собствен шоурум и могат да бъдат закупени с гаранция. Предлагаме гаранция 6 месеца или 30 000 км. Автокъщата работи с лизинг през TBI, Unicredit, Париба и други лизингови компании, също така и собствен лизинг. За гаранцията се доплаща 10% върху цената на автомобила. Имате 6 месеца гаранция или 30 000 км. За повече информация може да звъните на посочените телефони. Автомобилът е с платено мито и ДДС. Съдействие про регистрация, подсигурен транспорт, транзитни табели, изготвяме също така данъчна фактура. Очакваме в Автосалон ПЦ 100% коректност от наша страна. Заповядайте на оглед в нашия шоурум. Очакваме.